във връзка с предстоящото състезание в неолитно селище за надяждане с питки. Първо да видим какъв е регламента. 5 тракийски питки, вижте ги като големина. Двамата състезател Цветомир Цонев от дясната страна с разредител вода. И от лявата страна Венцислав Карачоров, войводата, с бира. Това е за прокарване. Сега, какъв е регламента на състезанието? Казваме старт и те започват да хапват питки. Който първи успее да изяде питките, печели 1000 лева, за най-кратко време трябва да е, защото състезанието, когато ще се проведе, ще има повече от двама участника и засичаме да видим кой първи кой ще е с най-добро време и също време това ще е рекорд, който пък следващата година участниците по същото време ще могат да подобрят. Стартираме сега състезанието. Готови? Много бавно. Хапване. Имаме ли някой, който засича време? Да. До тук колко е? 2 минути. 2 минути и са успели само по една питка да изядат. Което е бавничко. Струва ми се, че оператора по-бързо ще ги изяде. Отстрани е лесно. На чуж гръб и 100 яги са малко, но състезателите продължават. Потни, морни. Явно е трудно. Вече състезателите са готови те да платят само и само да се откажат от състезанието. На 30 юли, дали ще успеете да ги победите, като ги гледам с това темпо, нашите двама фаворита ще бъдат пометени като малко дръвче от лавина. Цецо тъпче в устата, но все още не дей говори с пълна уста, не е културно. От публиката коментират, че за 5 минути няма да могат да се изядат питките. Дали? Само да наблюдаваме това велико състезание. Десният участник се изпоти. Хубаво е да има асистентка с скърпа, която да запършва челата на участниците. На малки хапки е по-бързо. На малки хапки? Да. Значи на големи ще е по-бързо, щом казвам на глас. Бъдещите състезатели, учете се. Но може да идвате и през седмицата и събота и неделя да направите едно пробно хапване. В предаването нямаме позиционирана реклама допълнителна, така че явно много са платили на десния участник Цветомир Цонев, Хана Отсек. Допълнително още 500 лева. Да знаеш, че има голям клип ще стане. Клипът е добър. Колко минути е до тук? 5 почти. 5 минути? Май ще спрем пред времето. Май ще е за другите, После само за финала. Колко би за 3 тецо би? На 7 пики ще хванем зимата, май. Имайте предвид, че пред това съм взял още 2. Бавничко ми се струва, че хапват, но не съм пробвал аз 5 питки за колко време ще ги изям. Бързаш? Бързаш? И да бързаш, да не бързаш, тук не мога да се отдъвчиш, за да го хвътнеш.
Тройката ни останаха. Венци бавно и спокойно хапва, но е почти колкото Цецо, който препира. Не вярвам, това е 2,5, аз съм на 1,5. О, ти си на една и половина. Да. Люба, колко минути станаха? 5,54 секунди. О, 6 минути, 3,5 питки. Вижда някой човек бързо дъвче. Тъй бързо трябва да гълта. Да. И сега ще трябва. Или да гълта някой без да дъвче. Не знам как става това. Не, аз много дъвче, като нямам не за мен. Някой ди да ги гълта да Трябва да ги гълташ. Значи ти си отказал от участието, така ли? Не, аз съчезавам съм, аз. Не, в голямото състезание на 30 юли няма да участваш. Или ти сега се правиш на луд да те подценят. Тактика! Коефициента ще му и 500. Скочи коефициента. На Исландия. Сега да се Нека не издаваме, че ще има допълнителни залози. И да няма обръщачка съм. Букмейкъра Ценко веднага смята колко ще се дигне коефициента. Любе, колко стана времето? 7 минути. 7 минути? О, леле, ти на последната ли си? За 10 може и да ги изядат. След 8 минути по Но Цецо напредна. Венци ще пришли, дръпни юздите си. Кога дръпнеш, да трудно се отдъвкаш. Ай, аз. Бинди говорите, го беше бинди. Ние тук биш кюфтета, мисля, че по-добре ще да се представя. Да на кюфтета всеки може. Аз моите няма да надробявам, защото мога ги ползвам и после. Да се разбере. Те тогава ще се вкаменят. Се удира като рейнбол. И му казах, защото не съм им платил. Но понеже съм застрахован, не се притеснявам. Хапай, че 10 минути няма стигнат. То станах 8 сигурно. 8 минути, майко, слабо постижение. Има различни После да видим оператора как ще се представи, че то ние тъй както изглежда отстрани. Оператора се си мисли, че може да даде време от 5 минути. Се пробваш после. Само си мисля, бача. Защото аз ги правя те. Ако сега Цето се задави и умре, нали аз мога да спечеля, защото си ги изям все някой. Да. Ако са гътни, ти може да си поръчаш още една бира и пак ще я купиш. Това не е стратегия за състезанието. Не кълнете противника. Има лекар, ще окаже бърза помощ. И отново ще влезе в играта. Абе, ти си нищо нормално. Колко станаха до тук? 9,5. 9,5. Да Цето ще закои. Давай. Вижте, съм взял още две. Айде, има Я? 30 секунди, лапа е Я Но не трябва да го глътна. Но не знам да го глътна. Викни някаква магистралка, ще ви смачка. Ако е само на лапане. Дали? Само и сега да видим. Да. Тихо. О, дойма още. Аз мислех, че е финална хапка. Любе, колко стана времето? 10 минути. Ей, О, рекорда. Първото време ще е над 10 минути. Аз е слушкана на Ченгела. взяде ли ги той всички? Всеки момент ще ги изде. Не ги да. Значи за 1000 лева човек маймуна става. Готов ли си?